световната шампионка Дина Аверина, златна медалистка от второто издание на Европейските игри, вчера в многобоя в Минск. Първи финал за деня в индивидуалното, шампионат на уредите, започваме с обръча. Радостни от успеха на Антуанета Бонева. Поздравяваме и от тук, от София, от студиото Българската национална телевизия. Това, което пропуснахте, е първото изпълнение на Елени Келаидити в финала на обръч. Напомням, че Катрин Тасева се класира за три финала. Единственият, в който не попадна в топ 6, е този с обръч. Аз съм Боряна Тончева, ще коментираме състезанието с Мария Гънчева, член на треньорската комисия към Българската федерация по художествена гимнастика. Добър ден и от мен. Успешен старт днес в финалите за Дина. Изигра своето съчетание без груби грешки, много по-спокойна от вчерашния ден, по-уверена. До тук имаме резултат 18-750 на Елени Келаидити. Да кажем, че за финала на обръч всъщност Дина Аверина се класира с четвърти резултат. И въпреки разликата, която виждаме от три точки в класирането вчера, което шампионка стана Дина Аверина, сребърна медалистка Елиноя Шрам, а Катерина Галкина от Беларус печели бронзовото отличие, те въпреки разликата от три точки в челото, с която Дина Аверина спечели, можем да кажем, че имаше интрига в състезанието. Всички вие, които сте имали възможността да го наблюдавате, знаете, Линоя Шрам игра много убедително в три от уредите. Дина Аверина пък не беше на обичайното си безгрешно равнище и всъщност последното изпълнение за Линоя Шрам лентата за Дина Бухалките реши спора за титлата. 22-850 оценката на Дина Аверина. С втори резултат вчера от квалификацията на обръч Линоя Шрам. Вчера тя получи 21-950. Видяхте две изпускания за 70-ти. На финала голямата грешка е точка, плюс напускането на уреда извън терена е 30-ти.
коментирахме и вчера, че когато има музика след грешката, състезателката трябва да се опита да догони уреда или да вземе резервен, защото иначе следва ново наказание. За завършен безуредно да. Съчетание. И другото, което коментирахме и вчера и го виждаме и тук, когато са наблъскани с много трудност при топ гимнастичките, го виждаме това. Една грешка наистина може да се отрази на след това на цялата поредица от елементи навързани. Да, при Линоя Шрам е много, много наситена с трудност да. Композицията. И състезателката излиза от комфорта си, от това, което е свикнала като връзки, като динамика. И не е много лесно да продължи на максимум. При всички случаи поздравяваме Линоя Шрам и вчера го направихме отново. Все още са ни така свежи впечатленията от представянето и вчера, от начина по който игра категорично в многобоя, дръсна да оспорва лидерството на Дина Аверина. Филипа Филипова, която е нашия съдия и е сред поканените от Европейския комитет да бъде на състезанието. Днес отново съдейства трудно с тяло. Напомням ви, нейна задача е да проследи девете най-високи трудности от скокове, равновесие и пируети, които изпълняват гимнастичките и танцовите стъпки. Минимум една серия танцови стъпки трябва да има всяка една състезателка. Александра Джорджо Колезе, представителката на Италия. Да добавим, че за разлика от останалите гимнастически състезания, в които финалите обикновено се съдействат от неутрални съдии, тук са поканени тези съдии, те се съдействат от началото до края. И сред поканените е Филипа Филипова. Точка. Изморени са очевидно състезателките вече. Не само е края на сезона и то в един доста удължен сезон. Април месец стартираха момичетата с световните купи. Февруари гран-притата започнаха още, така че... Един много дълъг сезон за тях. Освен това, вчера те изпълниха 4 уреда многобой в един ден. Знаете, обикновено 2 уреда играят първия ден, 2 на втория. В случая обаче 4 уреда бяха веднъж. Сега днес повечето от тях играят и 4 финала. Наистина тежка програма. Но това прави състезанието много успорвано и интересно. Виждаме повторение на някои от майсторствата в съчетанието. Това са трудностите с уред, които се следят от тази комисия, заедно с рисковете. При майсторствата няма ограничения. Състезателките могат да натрупат всичко, което имат възможност и в трудностите в тяло, и отделно извън тях в връзки и допълнителни елементи. 5 е максимума от рискове, които могат да изпълнят. Но трябва да са всичките с различна ротация. 17,650 оценката на Александра. Тя завърши на четвърто място в многобоя. Всъщност вчера направи много силно състезание. Също една от тези, които допуснаха най-малко грешки в многобоя. А такава пределна мобилизация е също нормално да бъде последвана от
леко разколебаване. Петата от многобоя вчера, Влада Николченко от Украина. Само 6 са финалистките на отделните уреди. Сред 12-те, които получиха право да се състезават за многобоя на европейските игри. Най-трудният обръч за деня изпълни вчера Влада Николченко с най-високата оценка от квалификациите 22,400. Сега отново много убедителна в трудностите с тяло. Видимо без груби грешки. Имаше някои съвсем леки неточности при улавянията, но очаквам висока оценка както за трудност, така и за изпълнение. Изпълнението също, знаете, се разделя на две. Единият компонент е артистичността. Там съдиите следят за идеята на хореографията, за доброто изпълнение по музика с хубави преливания, така наречените връзки, да няма излишни стоп моменти и нагласяния. Докато втория компонент са техническите грешки. Там вече детайлите са изключително много, като започнем от грубите грешки. Минем през неточност в формата на трудностите. Възможно е да няма шпагат, възможно е да има изкривяване и вече продължим с техниката, хвата, пристъпванията и още много-много детайли. Толкова емоционална жена е Ирина Дрюгина. Всичко и се изписва на лицето. Когато е щастлива, плаче от щастие. Когато е тъжна, разочарована, веднага си личи като облак гръмоносене. 21,450. Това е второ място. И сигурен медал. Точно така. Завършва това състезание с Катерина Галкина, която също представителката на домакините спечелила бронзов медал в многобоя вчера. Също е сред претендентките за медалите в финала на обръч и във всеки един друг финал, в който участва. И вчера стана дума, че тя има един от най-атрактивните, интересни обръчи. С трети резултат се класира Галкина. Вчера получи 21,800. Don't believe you. Don't believe you.
Браво, браво. Изигра за медал своето съчетание. Възторжено аплодирана от своите привърженици. Чудесно изпълнение, с много настроение. Наистина страхотен подарък за публиката беше това изпълнение на Катя Галкина. Действително е един от най-хубавите обръчи, които имаме възможност тази година да наблюдаваме. Ето пример за едно от майсторствата, които изпълнява. Нейната запазена марка, два последователни пируета с спуснат крак, когато са единични, тяхната стойност е 4 десети. Обикновено тя ги прави по 2 за 6 десети всеки. На повторенията още по-ясно се вижда точността в нейното изпълнение. Няма допълнителни стъпки. Следи се уреда до края. Много точно улавяне в ротацията. Сигурно с комисията за артистично съдите 1-2 нямат много за какво да се захванат на това изпълнение. Изобщо в съчетанията на Галкина. Много елегантно и леко сребърен медал. Нейните изпълнения. Измести украинката Влада Николченко. Златото си остава в ръцете на Дина Аверина с старта, който видяхте в началото на нашето пряко предаване. Оценка от 22,850 донесе златото на Дина. Сребърен медал за Катерина Галкин от Беларус. 21,750 и Влада Николченко с 21,450, 3 десети. Разлика между второто и третото място. Трябва да отбележим, че Елени Келаидити изпълни без груби грешки своето съчетание. Но